Данните за заболеваемостта и смъртността от COVID-19 в България са съпоставими с тези от миналата седмица, стана ясно на брифинга на щаба. Най-много случаи, 245 на 100 000 души, има в Кюстендилско, а най-малко в област Търговище, близо 32 доказани инфекции на 100 000. 14-дневната заболеваемост в България е 90 на 100 000, което ни отрежда 26-то място в Европейския съюз и 6-то място на Балканския полуостров. По същия начин 14-дневната пък смъртност е 9,9 на 100 000, което ни отрежда 13-то място в Европейския съюз. Затова казвам, че не са много по-различни данните от миналата седмица. Това обаче, което ни кара да бъдем на штрек, е развитието на ситуацията вътре в страната по области, защото след така силното изсветляване на картата в жълто и оранжево, ситуацията вече е друга. На практика ние имаме 8 области, които са в червената зона, като тази с най-висока заболяемост е Кюстендил с 245 на 100 000, а с най-ниска е Търговище с 31,6 на 100 000. Виждате значителни разлики. Към момента 8 области са в жълтата зона, 12 са в оранжевата, а 8 са в червената, казва още Ангел Кунчев. Какво значи това казано съвсем кратко и ясно? Зависи от къде гледаме ситуацията. В момента тя все още е много добра. Продължаваме на Европа, 5 страни да са в най-светлата зона. България, Гърция, Финландия, Норвегия, Исландия. Но тенденцията се обърна. И моята прогноза съвсем така, без да претендирам, че ще бъде 100% вярна, е, че през целия февруари ние ще имаме едно постепенно покачване на заболеваемостта, като пред нас има две перспективи. Или да я направим по модела за сега на Франция с сравнително бавно повишаване, или по модела на Ирландия, Португалия и Испания с значително експоненциално нарастване, напълване на болниците и изживяване пак на тая криза, на която бяхме свидетели в края на ноември. На брифинга стана ясно, че мерките, които към момента са предприети, ще останат, като се следи постоянно ситуацията с разпространението на епидемията в страната.